Здравейте на всички, аз съм Хънтър. Добре дошли в 100. Вие знаете ли съм в остана? Не си спомням кой епизод сме. 155? Може би 155. Добре, моля да ме извините в случай, че не е 155, мисля, че е 155, но много епизоди се праха много нещо и този път преди епизода забравих да погледна до кой епизод сме стигнали. Но това не е толкова голямо значение, поне според мен, така че се отправяме към ето този интересен квест, в който трябва да направим капан на този така наречен адър, на другия. Така на български звучи малко странно. Но да, сега ще видим какво ни очаква тук и какво е този адър, който ни тормози така през цялата игра, е някаква мистерия за нас. Най-накрая ще го видим. Надявам се да е така, да покрие очакванията. Но разбира се, това не е много сигурно, че ще се случи. Сега. Добре, тук сме в локацията. Лиотър е тук. Аз искам да огледам обаче първо цялата територия. По възможност. Сега, това, което ми е интересно на мен, е дали трябва да се бъфнем тук. Дали трябва да се бъфнем или да пробваме без да се бъвкаме. Ай, ще пробваме без бъфове. Пък ще видим какво ще случи. Лиотър plays his role perfectly. He stands before the improvised place of execution, formidable and emotionless, like the living embodiment of inescapable retribution. Commander, I am glad to see that you held up your end of the deal. The Mendev Inquisition thanks you. We will take custody of the criminal now. It's hard to read anything on Darren's face. What a curious installation. Count Orenday, the Mendev Inquisition finds you guilty of treason. Аз тук много съм смъкнал камерката. Така по-добре ми се струва. Да. Окей. The Mendev Inquisition finds you guilty of treason. Criminal links to demonic cults orchestrating the murders of several of this country's citizens who were killed and decapitated by you or your accomplices in Kenebras and a range of other places. I, Liotr Hawkblade, Inquisitor and Exterminator of the demonic blight, by the grace of the Inheritor, have been authorized to carry out the sentence, death by fire. With the permission of the Commander, we will begin. Darren darts a glance at you, seemingly lost for words. Tell the truth. Did you really think I would agree to tolerate you forever? Miserable excuse for a man that you are. I'll enjoy watching you roast at the stake. Don't disappoint me now. Scream as loud as you can. I never really cared about you. Let the Inquisition do whatever it sees fit. Tell the truth. Аз обаче това не е истината. Bluff lie. Аз па не ще да... Аз пък не ще да лъжа. Lie, tell the truth. Тя не можем да ги използваме, значи ще използваме Intimidate. Ние имаме 50 Intimidate. Той няма никакъв шанс да не стане това. Те и другите имаме по 40, така че няма проблеми. Но... Did you really think I would agree to tolerate you forever? Miserable excuse for a man that you are. I'll enjoy watching you roast at the stake. Don't disappoint me now. Scream as loud as you can. Много интересно. Защо има значение кой от тези ще използваме?
Tell the truth. Не, ще изложим. Ще използвам блъф този път. The Inquisitor who seems to be listening to something only he can say gives you a subtle nod. It appears everything is going as planned. The rest of your companions exchange bewildered glances but keep watching without a word, understanding that something unusual is about to happen. Darren seems shaken by your words. He looks away for a moment, then asks with faint glee, "Burning at the stake, hmm? A trifle old-fashioned. I thought you'd offer something a little more sophisticated for your noble clientele, but what interests me most is what your role is in all this, Justin." You're an arrogant, pompous brat who thinks too highly of himself. I've been watching you and dreaming of making you die a lonely, humiliating death. Добре, ще използваме Intimidate в случая. Lyotard's face expresses undisguised approval. He shifts his stance, readying himself to fight. Anger flares up in Darren's eyes, but he immediately hides it behind a mask of indifference. Such a highly commendable act by such a truly decent person. Wouldn't you agree, Commander? Lyotard stands motionless like a statue. He stares at you expectantly, as if asking your permission to continue. You've mocked and hurt others your entire life. Now it's your turn. Take your place at the stake and endure the agonizing death you deserve. Пак ще направим bluff lie. You're not my friend or my ally, you're just a bargaining chip. I'll have forgotten you entirely by the time the first of your blackened ashes are carried off by the winds of the whirlwind. Lyotard gives you a very perceptible nod. A circle of runes starts to glow faintly at his feet. I see no point in going along with this drama any longer. Darren's voice drips with venom, the most contemptuous smile imaginable flashing on his lips. I have no desire to entertain you and your friend, Commander. Feel free to do what you have planned. I hope that your attempt to rid the world of Darren Oranday will not lead to any unforeseen incidents. With a blank face, the Inquisitor raises the torch. Let justice be served. There is a palpable shift in the surroundings. Everything seems to tremble. Like in the moment before a thunderstorm, there are no bolts of lightning or rolls of thunder, but the sensation of some malicious presence, enraged and bewildered, rings through the air. We did it, Commander. It's coming, right into our trap. A scream of dozen voices, sounds but powerful, drills into your ears and resounds over the land. The ritual circle drawn by the Inquisitor flares to life. No time for debates. Бате, какво е това, бе? Как the other... Как... Undead... Това е имунно на всичко, е така. Mind affecting, fear, compulsion, emotion, poison, disease, charm, dazed, stun, death, sleep, critical hits, damage from non-magical weapons, ability score damage, drain, precision, spells with target, physical, damage from weapon. Spells with target, не мога да му правим targeted spells. Energy, negative cold. Но не и на fire. Не и на fire, добре. Носите fatigue, seeking prone, не може да му правим. Мис, добре. Така. Так. You've crossed the wrong mongrel.
Тук обаче трябва да правим магии, няма как. Мироленич. Завъртаме отсам. Мале, какво става, бе? Братко. Чакайте са. О, аз не мога да го използвам сега това нещо. А това берли му взехме кръв. Това ни трябва, за да му правим демидж. Така. Вкусна? Retreat is not an option. Bane Weapon. Добре, тук му правим някакъв фаер. Това беше 0 демидж ли, бе? Чакайте да избягам от тук, че направо наистина. Мис. Така, бъвкаме се. Някакъв шаут. Добре. Сега. Тук ще трябва да се бъхнем с това нещо, за да имаме много сили. Така. Вау, аз па не мога да го оцеля ли, бе? Ние му правим възможно най-много демидж. Така, нека да си сложим стрейнт и го започваме отново. 8 удара да му правим достатъчно демидж, така. Тия само се бъвкат 3 рунда. Аз имам обаче усещането, че това няма да е всичко от този ядър. Лам почти нищо не направи. Тук мога да направим 5 атаки. Айде да пробваме. Един път не го оцелих. Браво, бе. Ау. Това си му прави демидж на това, бе, не? Взехме му половината кръв и това се върна при R&D. A sudden silence fall over the battlefield as it is accompanied by the sensation of sinking into a deep water slowly and inevitably. The surface grows further and further away. The darkness grows deeper and deeper around you, and below is nothing but bottomless black. Voices sound inside your head. No, not voices, images, ideas. The blackness seems to extend its hand, a vague extremity, an open palm. Deal. Let go of us. An agonizing yearning for freedom grows through you, piercing your entire self. It comes from without, but you feel it as your own. Reward, you get reward, power. Away, we will go, away. The old door is closing. We will step back. A picture of Darren's severed head, dripping with blood, appears before your eyes, looking eerily real.
What are you? A stream of feelings and images crushes upon your mind. They cannot be described in any language you know. You can only sense the general shape of them, the direction, the aftertaste. Space, void, death, infinity, journey, escape, hunger. Over and over, hunger. What do you want? Secret. Keep the secret. Door. Close the door. A desperate desire to break free from the trap and escape lances through your mind and heart. I refuse, you will die, creature. The feeling of sinking into the depths is replaced by the sensation of a whirlpool rolling around you. Death, freedom, freedom, death. Defeat is not an option. Нямаш шанс, брато. Направо пръскам. А това са... А то си напълни кръвта, бе, мен. Make every strike count. Имам ли някаква магия тук, която може да помогне? Constitution. Аз също мога да пробвам така им Dispel Magic, ама не. Ще пробвам това. Станах някаква машина. Така. Сега поне знаем, че това нещо му прави демидж. Малко, ама демидж. Лошо. Бувкам си всички астренти и започвам да мачкам над. Distract them for me. Правихме му малко демидж. Това защо не се бие, бе? Какво става? Нещо не е наред. Сещате ли? Аз мога да му бия контрол от фаерболи. По-скоро предпочитам да бъдна кончета. Тия само се бъфат и не се бият тук въобще. Три пъти по едно демидж. Това не беше хубаво. Имам ли още Slot of Heaven? Добре. Това е моят герой, му прави демидж. Това бяха доста добри атаки. Пак се бъфим с всичките неща тук. Мис, критикал мис. Тия моите са тотално безполезни. Защото всичките ми магии са някакви тъмни такива. Може би трябва да се бия задължително. Това ще спря да се бие, това не мога да разбера. Това дали ще му направи демидж. 3 миса. Не му направи демидж, но поне можем да го целим. Така, силата е в мене. Този път обаче нямахме никакъв късмет.
Сега тук не му правим демидж с тия неща. Мога да пробвам, той беше имунен на електрисити. И на cold. Май. Я да видим. Той има 20 електрисити резистанс, значи не е имунен на електрисити. Аз обаче нещо не мога да кастам магии. Сигурно, защото съм в тази форма, която ми позволява. Нищо. Това нещо прави някакви гадости. Според мен не може така просто да... Добре, аз обаче ще ми блъсна един хейст. На колко малко кръв стана. Добре, сега Реджил трябва да го щупи. Обаче да можа. Да му се не види. Добре, бе. Ма ние дигнахме левел, бе, брат. Чакайте да сейвна, аз че направо не е истина. Това го бихме. 184 000 експириенс. Това защо ни даде толкова много експириенс, бе? Това значи decide Darren's fate. Darren wraps his arms around himself for a moment, clutching at his shoulders. With a slightly crazed look in his eyes, he surveys the area, his gaze never resting on anything in particular. His lips move, but no sound comes out. At last, the Count says, "It's over." I hope it is. The commander and I spared no effort to home in on this entity, and then to lure it into a trap. I assume now you understand the real reason behind everything we put you through, Count. I am especially proud of my overly ruthless Inquisitor speech. I like you, sir, not so ruthless Inquisitor. It is a real shame that I shall have to kill you. Darren, what are you talking about? Well, Darren is speaking in a strange manner, apparently marveling at the sound of his own voice, tasting each word on his tongue. Either that, or the Inquisition will grip me by the throat and finally execute me, unless they decide to lock me up in some closed facility for clerics and mages that would look suspiciously like a prison. Lyotard remains calm, despite the heavy toll of combat and the threat to his life. Count, you are without a doubt guilty of being in contact with a vile entity from the beyond and of concealing signs of its presence in Mendef and the Crusade. That makes you an accomplice to all the crimes committed by this other, whatever it is. Of course, Mendevian justice in all its glory. You dare to complain, criminal? You have already been shown too much leniency. Commander, he is dangerous and had no intention of repenting. He should be dealt with here and now. It is my duty to pass your cause to the Inquisition Tribunal, but I am certain that the judges will take into consideration your youth and the extreme circumstances under which you first encountered the entity, and they will treat you with leniency. I seriously doubt that the death sentence will even be raised as a possibility, but Lyotard pauses. Count, can you still use your abilities as an oracle? What? What does that have to do with? You can. I'm positive for it. I know how abilities like yours work. Unlike clerics, you do not gain your power by choice. You do not choose your destiny, you're simply chosen. The other, whatever it was, chose you. You became its gateway and thus acquired your power. Now it is dead, but this power still remains with you. This means that the gateway wasn't sealed with the death of its creator. Hence you, Count, are an open road into the unknown, where these horrible head-collecting entities come from. You remain a threat, and this means that there is a high probability that the tribunal will decide to send you to a closed asylum, where you will remain under the church's supervision for the rest of your life. Darren, do you have anything to say about the gateway and all the other things Lyotard is talking about?
Darren licks his lips nervously. Of all those assembled here, I may know the least about these creatures and what they were trying to do to me. I was simply instructed to keep my mouth shut, otherwise the next severed head would be my own. So I said nothing. I have been saying nothing for 10 long years, while they used me to come and go from this world as they pleased. Oh, I don't know how it works. I don't know if there is some road inside me or where it may lead. There must be another way to resolve this. Another way? I'm afraid there is no such way, Commander. Don't ask me to sacrifice my principles. I will never do that. The only thing I can say is that the Tribunal's verdict, no matter what will be, will most probably not be carried out as long as active hostilities continue in the crusade, but after they're over, we'll have to step in. Actually, there is another way. You can kill me right here and now, Darren chuckles, then waves his hand and rubs his eyes tiredly. I'm not joking, and I'm not being overdramatic. I'm not going to that damned tribunal, and I'm not going to any damned asylum. This life, so-called life, they have prepared for me is everything I have ever hated, with little extra on top. I will not be able to live like that. I never even want to try. I would much prefer to take one final breath as a free man than to live decades more with a noose around my neck. Love frowns. For someone like him, that really would be better than what awaits him after the tribunal. Do I get a say in this? Your achievements are great, Commander. Perhaps the Mandavian Inquisition's tribunal will listen to your arguments, but I can't promise anything. Сега. Дарън определено не беше от най-любимите ни компаньони. И определено е направил така, че сме имали враг в гърба на благодарение на него. Ма не е напълно знаел какво прави, така че той е жертва до някаква степен, въпреки че и съучастник. Да го убием е изключено. Да нападна инквизитора. Добре. Ще съгласиме да го дадем на трибунала. Agree to hand Darren over to the Inquisition Tribunal. Fine, the Tribunal it is. Darren looks at you, then Lyotard, then at you again. His fingers tremble a little. I think I've met my limit for excitement for one day. First, I thought I had been betrayed most cruelly. Then I was being saved most heroically, and now I'm going back to being betrayed again. The Inquisitor nods curtly at the Count, then gives you a polite bow. Commander, I am more grateful to you than words can express. You have rid the world of a dark entity, and that is priceless. In any other situation, I would have insisted that Count Arndale be immediately extradited to Mendef, but I will not. Out of my immense respect for you and your mission, I will go to Nerosian myself and pass the Count's case to the Tribunal. The sentence, whatever it is, will be carried out later. And now, I bid you farewell. Just wonderful, Darren avoids looking at you in the eye. I have been granted a little more time to keep fighting heinous demons in the most heinous region of Galaria, so that I may then be incinerated afterward. Can we finally leave this place? It unsettles me. Трябва да се призная, не съм много доволен от резултата. Чуда се дали все пак нямаме някакъв вариант да го спасим. Може би по-натам също е възможно. Получихме още експириенс. Въпреки че вече сме на абсолютно максимално... Чакай, какво стана? А
той защо не е с нас, бе? Брат? Защо Дарън не е с нас? Какво става? Не може да сме го дали на инквизицията, ама не... Той не каза, че остава с... че оставаме с него. It's an odd word. Freedom. Why did you mention freedom? Because it is a beautiful dream that will never come true. At least not for me. 10 years held captive by entities from the beyond, followed by decades more in captivity under pious priests. But I'm not complaining. Everything comes at a price. Today, I am the one being sacrificed. Tomorrow, it will be something or someone else. I have so many questions for you about the other and more. Let's postpone this conversation till we are back at camp or somewhere else safe. Apologies, but I'm too exhausted now to talk about it. First, I need to convince myself that it's all over. We have to go. There is one last thing I'd like to tell you before we go. Even though things didn't work out particularly in my favor, I am still grateful to you. At least I am no longer haunted by a host of entities from places unknown. This is more than I deserve, and you have shown me more care than anyone else ever has. Ugh, I can almost feel my teeth rotting with every saccharine word. There, I'm finished. We can go now. Alright. Завърна се. Екстра. Това трябваше да стане. Така, добре. Можем ли да говорим с Лиотър или той изчезна? Той пък май изчезна. Добре. Сега трябва да продължим към следващия квест. Мен обаче ми се искаше да направим левел up епизод. Ама... Как ще го направим? Не, може би сега ще се запътиме към другия квест. Така, за начало искам да направя тук един quick save. Сега тук забелязваме, че този портал е closed към Ineluctable Prison. И на мен ми е интересно, ако дойдем тук, какво ще се случи? Нищо. Той е затворен портал и ние не можем да отидем там. Добре, разбрах. Сега... В такъв случай се ловваме много набързо. За тук ни очаква ни много придвижване на армия, искам така да кажа. Ама не ми се отдава. Ще се телепортираме в Lens of Yatwatch. Телепорт. И сега от тук ще отидем към Valley of Temple, за да изпълним квеста на Лам. Това са 16 часа път. Така. Нека да видим обаче армията. Да, армията ни има... Така. Армията ни има ход. Първо, имаме репорт. Sila's plan worked. Shamed by hearing the words of the commander's loyal officers, the soldiers willingly turned in the instigators, restoring the army's obedience. Cool. И получихме The Development of the Art of War. Rank Up. Това трябва да го дигнем задължително. И да видим колко време изчакваме това, което трябва. 3 дена. Още само 3 дена. Heaven's Warriors 1 ден. Добре. И след това трябва да се върнем в града, за да апгрейднем армията. Сега. Преди това обаче. Тези тук ги оставяме така. Тези трябва да стигнат при тази армия. Тази армия... Да, към Gloomy Gorge най-добре. А от тук... Момент. Тук ще дадат... Ето тези, за да се джойнат. Бам. Така. Сега. Джуджетата ще дойдат тук.
И от тук ще им купим още малко попълнения. Тук нямаме други войници за купуване, а и не мислиме да купуваме за сега. И тези джуджета отиват към тази армия. Ще се причислят към нея. Така, тук тези казахме, че няма какво да ги правим. Тези са така и тук сме така. За тази армия, какво да прави? Трябва да изчакаме 3 дена, за да може да ни се увеличи възможността да вземем още един юнит в нашата армия. И това са тези така наречени сигнифайери, които си закупихме. Които са някакъв много силен юнит, който е такъв магиоснически, имат фаерболи и разни други готини магийки. Так какво да направим? Да се позиционираме някъде за 3 дена. Да, и по този начин ще изчакаме. Тук примерно ще си дойдем. Така. И сигнифайерите те ще дойдат тук. Така. И за сега това е от армията. Нямаме друго какво да правим с нея. Така, сега можем спокойно да си продължим към... Тук не можем да минем насам, защото не сме победили това нещо. Laughing Final Veil. Опа, обаче някой ни пресрещна на пътя. И да отидем да се оправим с проблема на Лаун. Всъщност. Най-якото е, че си имаме бъфове и ще мога да се справим евентуално с каквото го притеснява. Сега. Адър. Да изчистиме нашия мейдж от това, че е уморен. Какво се случва сега тук? О, знаете ли какво ще намерим тук сигурно? Ghost. Ancient Ghost. Is back. Това е защото сме близко до Final... Какво беше там? Final Veil или... Последното място, на което трябва да търсим е... Тоест да търсим. Последното място, което трябва да направим е пъзъл. Близко сме до там, така че той сега ще ни каже нещо за последната маска, вероятно. Нека да сейвнем. Мале, 20 лева, вече сме на макс. Играта е към края си, аз направо не знам. Your quest for knowledge continues. Are you ready to answer my final question? Ask me a question and I'll answer. My final question will be about an artisan scholar who possessed rare knowledge, but failed to share it with anyone. I will show you a vision, and you must answer me. Who is this person, and what did he create? A vision of an elf appears before you. He looks quite ordinary, and there is nothing special about his appearance. However, you watch as he skillfully carves a block of grey stone, sculpting it into a shape of sprouting vines. Knowledge world check. 32. 5 ли сме ролнали само? 32. Значи аз трябва да ролна 11. Добре, я да пробваме да се ловнем. Този път искам да успеем да отговорим, да видим какво ще стане. Макар че вече не получаваме експириенс за тия неща, но просто ми е интересно какво ще стане. Въпреки че то може би е част от квеста да знаем или да не знаем такива неща. Ask me a question now, answer. Oh, you recognize this elf. He's a Candalaron, the sculptor, one of the greatest elven mages of all times. When you saw him in the vision, he was creating the Arch of Refuge. The elves used these great gates to escape from Golarion thousands of years ago, and then used them again when it was safe to return. That was Candalaron, the sculptor, creating a series of portals for the elves. Thanks to him, the elves were able to escape the Earthfall.
All it takes is little knowledge to begin your journey, but by answering this question correctly, you have taken the next step towards acquiring great knowledge. The final veil is now open to you. Solve its riddle and you can continue forward. The secrets of creation will be revealed to the one most worthy. Do not give up your search. This is our fourth and final meeting. I have no other locations to reveal. If you would like to ask me anything, you may do so now. It is a pity that this all must end. I enjoyed talking to you. It almost made me remember how it feels to be alive. How did you die? I died alone, in the dark. It was a death without honor. It was in the tenebrous depths. Това е дънджена. Това е всъщност голямо подземие, огромно, масивно, което го експлорвахме в Pathfinder Kingmaker всъщност. Там се биеме с страшно много противници, страшно много босове и да, той е загинал там. Още една препратка към старата игра, харесва ми. Though you might know the place by another name, it is called many things. I wanted to bury a horrible secret there, and I knew that it might become my grave as well. However, I had no idea my death would be so dull, and I never suspected that I would become a servant after death, but now I am bound to the will of another, and must serve them as they play their game of riddles. The ghost barely manages to finish his sentence. A sudden burst of magical energy surges through his body, and he disappears with a scream. Сега като го каза да ви кажа, направо и на мен започна да ми липсва леко. Това, че няма да може да видим повече. Но ще го видим в следващото ни преиграване. Страхотна е играта, аз нямам търпение да стартираме преиграването си като лич. Искам да станем сериозен андет, да си развиваме цяла андетска армия, да направим някакви мега сцепени неща с тях. Значи сега, освен че ще влезем в Valley of Temples, после направо продължаваме към Final Veil. Аз обаче имам ли... Чакайте да видим. Имам ли... Аз обаче нямам плочки. Аз не съм намерил плочките за Final Veil. Няма как да наредиме пъзъла. Да. Не съм намерил плочките за Final Veil. Къде ли са тия плочки? Има логика да са е тук. Laughing Caves, в смисъл понеже е близко. Обаче за да отидем там, всъщност не е сигурно. Може би от тук ще има някакъв път насам и може да не е нужно да биеме този форт. Така че ще видим. Нека да видим обаче първо какво ще се случи при господин Лам. Do I want to enter the location? Yes, I do. Yes, please. Сега тук обаче трябваше да се биеме с нещата на Сева Мелек, така че аз това, което ще направя първо. Да видим кои са тайрт. Роган е тайрт. Ти си тайрт. И могилсник. Да, ще направим масов хил, за да си върнем така кръвта на Макс. И сега. Тук Ненио ни бъвка с този голям бъв. Мисля тук да си изредиме сега всички бъфове. Защото очаквам тук да се биеме с Сева Мелек и още някакви луди демони е така. А тъма ще има възможността да спасиме монгърлите. Затова се подготвяме тежко. Ето примерно, трябва блес. Прас, дял. Така. Освен блес, ще използвам ето тази невероятно яка магия за срещу демоните. Адската. Добре,
направим сейфче и директно ги започвам. Трябваше да направя още една магия. Anything new? Даже още две магии ще направим обаче. Така, нека да направим още един quick save. Че ще забравя тия бъфчета. Те са много важни, особено при Лоджив, защото той без тия бъфове реално не му е окей. Не му е окей, защото той не е такъв челяк на бронята и нещата. Мали, какво става? Oh shit. My children, the hour of the final communion has come. Accept your fate. Grrr. Master, serve, master. You, my creations, will serve me for all eternity. Какъв е гаден демон с такъв голям нос? It's not true. Fight it. Fight the evil in your soul. No, children, there can be no redemption for you, but you don't need it. Succumb to your sin, and if you yearn for more, I will grant you the poison of my sting. Давайте да ходим да го биеме това, айде, че много се направо... Много дълго време се спасява този. Wait. Before we go charging in there and rip 7 Mag's head off, let me go in alone first. Let me carry out the plan I came up with back in Oceania. I thought a lot about how I could punish 7 Mag for what he's done, and I found a way. Remember how he bragged about becoming stronger? That means he's gotten careless. If we don't have the brawn to bring him down, we'll use brains instead. One calmly looks at you in the eye and asks, Justin, do you trust me? What's this plan of yours? One looks sleepishly at you. I can't tell you. The plan sounds decent in my head, but whenever I've thought about sharing it with you, I know that at best you'll tell me no, and at worst you'll go and fight 7 Medic without me. That's why I'm asking for your trust. No matter what it is I'm going to do, no matter what it looks like, I know the risks I'm taking. You're willing to risk your life and go it alone just for the sake of your personal vendetta? Or is it glory you're after? Не мисля. Обаче аз му вярвам. Така че, окей. Естествено мога да пълна ранг. Кажем, че аз съм командир, аз решавам какво ще стане. Но, окей, доверявам се. One tries to smile. Thank you. That means a lot. Whatever happens to me, I won't let you down. Promise. Добре, той отиде само някъде. Аз обаче имам някакъв джъмп тук. Аха. Аз какво минах от другата страна? Чакайте сега, бе, защо коли ми е чак отзад? Защо не мога да го преместя насам? Шит. Добре, нищо. Аз ще посрещна противниците сам тогава. Нещо стана и ми паднаха бъфовете, кажи честно. Let us press on. Те лошите са тук, бата. Добре. Ама аз направо ги започвам тогава. Чакайте са. Аз дали имам някаква масова магия, с която да ги подпукаме тук? Ама нямам. Ей, късно. Добре, бе, що им не знах така? Няма значение. Така.
2 часа и 37. Как са ни паднали бъфовете, това е супер тъпо, е така. Ама супер тъпо. Нищо. Ела, ела. От... Интимидейта ми е съксиднал, ама те нещо... Така, заставаме тук по средата. О, тия си стрелци, а? Но те не знаят ли, че аз имам 100 000 магии? Ауч. Айде на всички да ви пада уиздъма, като толкова много знаете. Така, тук ги убиваме, това е ясно. Баца, те не знаят с кой си имат работа. Така, Swift. Cover me, all right? Е, това с критика ли, бац? Така... Са, обаче вече мога да ги запукам с някакви по-сложни магии. Искам да ги прасна с нещо масово. Това на каква кръв? На много е. Яве. Това ще ме цапнали тежко. Не можа. Ама аз сега ще ги цапна много тежко. С един масов стън. Бам! Окей, тук вече няма много смисъл да хабия магии. Така че... Нека да довършим този. Те се появяват нови типове даже. Имам още един бейн. Та някакви обаче съксидват такива неща, не? Много кефи как припадат обаче. Тая магия направо ги съсипва. Добре, че идват при мен, защото ще да е много гадно иначе. Така, имам ли някакви chain lightning и нещо? Май нямам. Обаче ще метна едно сиро, което тук. Така на тия, да си го имат на предвид. Няма да мога ли, бе? Не искам да използвам това пък. Не искам да ползвам и рифт. Това поне мога ли да го използваме тук? Не мога. Това ще удари и моите хора. Някакво фарбол ще им метна, е така. Така. И дес.
Бам! Така. Този директно го приключваме. Distract them from me. Бам. Сега нека да убием тия тука. Какво стана? То що не загина? Не е ясно. Мале, какви магии праскаме тук, брат. Направо е тежко. Противниците имат големи проблеми. Най-накрая ме удариха ли, бе? Добре. Това направо не ми се хъбят повече магии за тия, често казано. Те тук вече са някакви супер слави, така че да, още един. Мога ли поне това да им метне така, да? Не, че има някакъв смисъл. Така. Тук оставяме само тела. Бам. Time to share your treasures. Уха. Сила сме. Пляс. А то там даже сме го и блайнали. Чай да му набие едно колче. Даже им се подиграваме вече така. Добре, просто не са много силни момчетата. Това е положението. Чардж. То жив ли, бе? Вече не. Вече не е жив. Така. Мале. Колко много неща. Така. Сега. Нека да се бъфнем с някакви яки работи. Примерно ще сложим Stone Освен Stone ще сложим си Invisibility. И освен това, на него ще му сложа Dexterity. Ама мисля да му сложа на Dexterity и на Regio. Така. И ще се блърна. Получим още блър и ще сложим и на Regio блър. Така. Сега тук пак сейваме, защото изхъбихме сума ти неща, но дано да си е заслужавало в крайна сметка. Сега, насаме пътя за към босчето. Аз обаче преди това искам, защото тук долу видяхме някакви скрити неща. Например тук. Някакви предмети. Така. Тук друго няма всъщност. Насам не може да се дойде. Я да гледаме внимателно. Всякъде ли сме били. Тук минахме. Така. Добре. Тук насам сме. Оп, ето тук има нещо, да? Къде съм го изтървал това? Аха. Ето тук горе. Всъщност някакъв potion. Окей, potion може. Не е най-важното нещо, но тук мога да си тръгнем. Добре, време е за босчето. Време е за Сава Мелек. Аз съм готов. And once again, the time for your communion has come. Those who have not yet professed their sinful nature will do so now, and those who have accepted their sin will grow stronger. Communion, да. Your communion. Feast, my children, feast. Now you truly are worthy of your ancestors. Soon all Golarion will bow before your might.
Ти ще кажеш. Hey dad, or whatever you call yourself, got a snack for me? Lan, what a pleasant surprise. I see you've slipped the commander's leash, ready to accept your blood right. I will repeat the question I've asked you once before. Which communion do you choose? The same as your fellow tribesmen? Or should I reward your bravery with the poison of my sting? Да видим Лан какво се опитва да направи. Sting me and be done with it. I'll either die on the spot or become the best of all mongrels like you promised. I don't like his plan. No. I like your daring spirit, Lan. I could use a general like you in my army. Accept then my poison. Let's see if you survive its sting. It's harder than I thought. You've still got some life left in you, don't you? Arise, my son. Do you know the difference between me and you, Dad? You've got slaves. I've got a tribe. Whenever someone in the tribe needs help, it sends us one by their side. It's been that way forever, and your sorcery won't take that away from us. It stands as one by their side. Yep, you've got a tribe, Lam. You've got a tribe. Need home. Slay the... What preposterous what? My children want to tear me apart? You'll pay for this mongrel spawn. Get another obstacle. Hell yeah. Let's go. Той има някакъв гейс сега обаче. И това не е хубаво. Защо не ми пречи? Бам. А те го нападат директно на него. Къде избягаме, приятел? Те са някакви само трима, както ги гледам. Така че един... Също аз мога да ги трапна направо. А него мога ли да го трапна? Не, той е много далече вече. Чай ще ги трапна някакви. Да не ми се мешат тук много. Междувременно аз отивам да се справя с този топан. Добре, така. Малек, бате. Какъв беше този демидж, бе, мен? Ай, той Лан е станал някаква машина, е така. Да, защо няма никакъв ход? Защото е staggered. Alright. Stab you or zap you? Why not both? Stab you or zap you indeed. Това оцеля ли, бе? Я го убийте, така. Идеално. Бата, къде ще бяга са това, мен? Ужас.
Момент, къде сме тук? Не трябваше да заставам пред героя. Кофти. Само го забавих. Трябваше да направим един спид, така и направо да ги започвам аз. Той е лан направо. Има ход за 300 човека. Тук голяма разправия е така. Този още не мога да се оправи. Време да започнем да го кинеме тогава. Аз обаче ще пристигна много сам и ще направим един хейст, за да може другите най-накрая да го стигнат, защото това е голяма разправия, братко. Така. Така, штрак и направо побърквам. Това е демче. Сега. Аз даже мога да му направя един така. Ама сигурно няма да ми стигне хода ли, какво? Той е имунен на демче. Проблем. GG. Направих му някакъв страховит фиат. Lan looks around, wiping ticklets of black from his face. He studies your face. You help Lan believe that you trust him. That was a heroic act in the name of your people. I'm proud of you. Oh, stop it. Actually, no. Keep going. I need to practice keeping my blushes in check for when the tribe showers me with praise. And if I can't, I'll just make sure to turn the prettier side of my face to all my admirers. Lizards don't blush. Lan smiles sheepishly and turns away. You know, I didn't think I'd survive. But truth be told, I wanted to survive. I never expected to feel this way. I've always thought about how I would die a glorious death and how I didn't need anything more than that. But when it came down to it, I suddenly realized I wanted to stay. With you. With our crazy crew, with the mongrels. Well, and to make my mom proud too. And just to live a little bit longer. His expression turns serious. Ядем се нашите решения. You help Lan to take care of his tribe and to get used to his new role as a chief. Is майка ми reconciled Lan with his mother. Ще значи решенията ни как са довели до този развой на събитията. How did you manage to free the mongrels from demon's control? Maybe my will was stronger than Savamelik's. But I think it's all because I'm a mongrel and he's an outsider. Even when your brain is clouded, there are some things you do instinctually. Our ancestors were crusaders after all, even though they strayed from the righteous path. Fighting demons is in our blood, and so is protecting Neathholm. I just reminded them of that, and they listened. Nice. So you're part demon now. I don't know what I am now, but I don't feel like biting a chunk out of you. Just yet. We'll see how it goes when it's dinner time and I'm feeling hungry. I doubt the mongrels are cleansed of corruption, even now that Savamelik's dead. Sure, it'd be great if, as soon as the bad demon died, we all turned into pretty Asimars.
But, it doesn't work that way. Разбирам. Lan frowns, his thoughts turned inward. Тук май пропуснахме Lan shrugs. Добре, не съм пропуснал, кой знае колко много. Seven Medic is dead. Everything turned out the way you wanted. What now? Now we can live in peace. And if we're really lucky, and the gods have forgiven us, we'll have healthy kids with no signs of corruption. It'd be good if we could be the last mongrels. As for me, I don't know. I never thought I'd make it through today. I need to think about a lot of things. But I'm glad to be alive. Me too, old friend. Me too. Well, it's time for us to get going. It is. Thank you, Commander. If it weren't for you and everything you've done for me, I probably wouldn't have survived this fight. I wouldn't have had any reason to keep on living. But you turned everything in my life on its head. And it's the best thing that's ever happened to me. And my tribe too, I bet. Lan smiles. Какво стана сега? Robust, corrupted mongrel brute. One of the mongrels approaches you. Lan, big brother, and you, Commander. Thank you for not forgetting us. And thank you for coming. We're going back to Dresden immediately to continue our service. This time, we won't disappear on you. During the encounter with Husila and demons like you, resisted the blood rage and awakened the light of heaven. Oh yeah, just try it. I'll drag you back myself, Lan laughs. You won't have any more excuses to skip town for a picnic in the ruins. Адската. Адската. За пореден път го направихме. Я сега какво ще получим от тук. Очаквах повече. Бай, демонягата също не ни даде кой знае какво. Какво скрито може да има? Ето тук. Нищо. Обаче фанахме някаква интересна ножка, предполагам. Тя пеко кри. Нещо, което хич не ни е важно. Това какво е хеви броня? Не, breastplate, медиум мармур, слава такива. Тук имаме някакви неща за събиране. Masterwork, добре. Така, и тук имаше едно голямо pile of junk. Добре, добре. Ами, май, това е всичко. Коня ми, що е такъв сив? Някакъв. Или? Защото имаме stone skin. Адското. Damage reduction плюс някакви много страшни неща. Прист. Те пристове. Да, те са с броните, медиум мармур. Окей, ами това беше от тук всъщност. Нали? Да, насам нямаше, ние бяхме тук в края. Тук насам нещо. По-скоро не се идва насам, нали? Не бе. Да, насам не мога да дойда. Тук няма нищо, тук бяхме. Тук го гонихме, той има ковчеже, взехме ковчежето. Насам някакъв път не може да се идва. Добре, значи остава само да си тръгвам от тук. Остава само да си тръгнем от тук и да не поглеждаме назад. Извършихме два квеста на нашите компаньони, с което май завършваме абсолютно всички квестове на компаньоните, които не са част от основното ни парти. Даже май които са. Защото май извършихме квестовете. Не. Квеста на Нени остава. Ето ги. More than nothing. И Финеон. Нашето приятелско оръжиенце, което забравям аз. Трябва да се справим с този deal with Bladesmith. Продължаваме да... It appears the masks with inscriptions on the inside of the answers to the statue's riddles. Neni was extremely interested in visiting the nameless ruin once you found all four masks. Значи трябва да намерим и четвъртата маска и тогава трябва да се върнем в Nameless Ruins. Тоест, всъщност пъзела не е нашия компаньонски квест. Final Veil. Трябва да го направим това. Must Ghosts show the way. Revealed, explained. Ние вече ги имаме 4 места. Добре, преди да продължим обаче, аз искам
Момент, имаме ли вече ход на армиите? То ние си имаме ход на армиите, ама то не е минал деня, така че да. Исках да продължа, правим един сейф първо, да продължим тук към Final Veil. Ще вземем там портала, който е, и искам да видя дали... Опа, да, точно към Final Veil отиваме. Ако не отида, не. Значи, за да отидем към Laughing Caves, трябва да разбием или този форт, или този форт. Даже май е този форт за предпочитане. Макар че отсам... Къде се ходи отсам? Към този портал. Да, значи този форт не е толкова задължително. Ето този форт трябва обаче да го смъкнем по някакъв начин. Трябва ни още армия. Трябва ни още армия да победиме този форт, за да може да стигнем в Laughing Caves. И там предполагам, че са последните чаркове, които ни трябват за Final Veil. А само в Final Veil ще отидем и оттам ще си отворим портала към другите места, за да можем по-лесно да пътуваме между тях. И когато намерим последните части, просто ще се телепортираме на най-близкото и през портала ще дойдем тук. Преди това обаче, естествено, ще огледаме за всякакви неща тук, защото кой знае, може да има нещо интересно. За момента няма нищо интересно, разбира се. Тук дали мога да се кача? Аз мога да се кача тук горе ли, бе, бат? Тук горе едва ли ще мога да се качим, но ще може да видим отсам какво има. Преди да влезем там. И бързаме да приключим епизода, защото вече си е време. Първо само да гледаме тук. Мале, това е много. Тук има много път, ама няма нищо. Всъщност. За съжаление, тук нямаше нищо. Окей. Дайте да видим пещерата. Къде отивах аз? Тук отсам мога ли да се кача нагоре? Не мога. Тук трябва да влезем в пещерата. Дали тук обаче ще намерим последната маска? Това е моят въпрос. Вижте колко е готина пещеричката обаче. Пещерата е някаква много интересна с тия гъбки така светещи. Final Veil. Пъзела си е на мястото. Само ни трябват плочки за него. Оранжевите плочки или червени, с какви са. Не е ясно. Но, поне ще открием портала. И сега наоколо аз нямаше какво да правя, така че в общи линии ще се телепортираме примерно... То Heart of Mystery май си е перфектно. Перфектно място да си тръгнем от тук. Вече сме отворили и 4-те портала. И единствено ни трябва Final Veil. Другите неща са поставени и тук са има също някакви плочки. Тоест след като направим това, тук ще има някакви други плочки. Ще как тук има символи, ще трябва да наслагаме тук явно някакви огромни други плочки, които да формират нещо. И най-накрая ще сме се справили с този пъзъл. Какво става сега тук? Защо не мога да изляза? Така, всъщност мисля да сложим край на епизода тук. Единственото, което аз ще направя е да изляза от мястото и в следващия епизод ще се телепортираме в града, за да може да говорим с Лан и с Дарън за това, което стана, и ще продължим оттам всъщност. Ще видим какво ще се случва след това. Така че аз ви благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая всичко хубаво и чао!